За нас в Philip Morris International днес устойчивото развитие не е просто част от бизнес стратегията ни. Тя е самата бизнес стратегия. Устойчивото развитие е много важна част от трансформацията на компанията. През последните няколко години ние сме една от малкото традиционни международни компании, които преминават през безпрецедентна трансформация, а за традиционната тютюнева индустрия една международна компания да се стреми към бездимно бъдеще е наистина не случвало се. Какво означава за нас това устойчиво развитие? То е какво произвеждаме, как управляваме бизнеса си и как управляваме нашето социално и екологично въздействие върху света, върху трети заинтересовани страни, каква стойност създаваме за инвеститорите и за потребителите с всяко едно наше действие. И не на последно място, как въздействаме върху въглеродния ни отпечатък на цялостната глобална компания, недопускането на замърсяване с нашите продукти в околната среда. В тази връзка всъщност на глобално ниво, пък и на местната компания има развити програми, проекти, които са съобразени с местните нужди.